633 AMG и RS7 и велијат M6 и Суда и Фитка и брат му Коку Водаца, двамата братја шампионите, като тях няма втори в Паничерево, најјаките боксјори. Момче, запази ми този сладък ник. Ще щипна тук и там, навсякъде ще пия и няма да питам защо. Yes, yes, Española, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Назад, назад, come on, let's go, let's go. Tiki-taka, yes.